След дълга нощ, след тежка зимна нощ, снегът се пробужда. След дни на изкупление ще бъде възкресение, защото дочакахме велик ден, защото дочакахме велик ден. Настига свеж, не с пламъка горещ, нито плъч надежда. И в тъмното на къщите с вяра се завръщаме, защото дочакахме велик ден, защото дочакахме велик ден. Безброй лица, съжленали лица, днес празнува. Светът ти ни огрява, денят ни озарява, защото отново е велик ден, защото отново е велик ден. Как всеки път възражда се света на този ден божествен. След дългото мълчание люлеят се каваните, защото отново е велик ден, защото отново е велик ден. Велик ден. За всички хора по земята, които носят тази вест, да кажат радостни децата, Исус Христос кръста днес. За всички днес, които пеят и славят с Господа места, децата звънко ще се смеят на държане с първата. Защото празникът чуди за празник, също за напославяме го нови песни, му пеем весел глас. Защо? Бъди благословен, о Боже, ти верен се милости, защото никой друг не може в нас така да бъде жив. Днес в песни радостни ще пеем, ще хвалим Господа Христа, защото знаем, че живеем и дишаме тежкото. Ръба, която го принесе, жертва свята каха, но днес Исус Христос възкресе и има пълната уста. Този ден се раждат чудеса, тъмнината в миг ще се разпръсне и в утайните небеса Христос ще възкръсне. Той пожертва себе си за нас и понесе мъките си кръстни, и в светъл идва Божи час. Христос ще възкръсне, Исус на кръста даде си живота, умря за мен, за да живея. Исус е жив и нека да запеем, Христос възкръсне.
умря за мен, за да живея. Исус е жив и нека да запеем. Христос възкръсна днес, Христос възкръсна. Възкръсвай в нашите души, нека Твоята болка ни изгаря. Света вяра ще ни утеши, Христовата вяра. Исус на кръста даде си живота, умря за мен, за да живея. Исус е жив и нека да запеем. Христос възкръсна днес, Христос възкръсна. Исус на кръста даде си живота, умря за мен, за да живея. Исус е жив и нека да запеем. Христос възкръсна днес, Христос възкръсна, Христос възкръсна днес, Христос възкръсна. Имаше музей с Христос. Мисля, че в него ще вземе експонати като слама, перо, даводяк с чуче, пещ, шкаф чаша, кисия с монети и гвозди. Исус Христос, царя на всички царе, се е родил не в царски палати, а в ящите на обор. Като слязал от небето, той е водил обикновен живот тук, на земята. Той бил мъглед обикновен човек. На 30 години се кръсти властта и Светия Дух сляза върху него в образа на гълъб и от тогава Исус започна своето служение. Много хора виждали в него обикновен човек с види на дърводелец, но те не видели в него Богът Месията, в който толкова дълго чакали. Имало такива хора, които го приемали. Той изцелява болни, възкресява мъртви и проповядва, опил светлината и истината, по която толкова дълго хората тъгували. Целта му не била просто да създаде ново учение, а да покаже на хората пътят към спасението, спасението в неговата кръв и тяло. Още в началото той знаел какво го очаква, но се съгласил да го понесе. Не всички са поверили, не всички приели. Макар да чули истината, много хора разбрали истината. Исус умрял. Той умря за тези, които повярват в Него и за тези, които го предали. Исус умрял за всички нас. Чрез Неговата мъчителна смърт ние имаме оправдание. Мислите, че сега ще я покажа още нещо? Не, няма какво повече да я покажа, защото земният живот на Господ Христос завърши и Той сега се намира на небето. Христос възкресе! Наистина възкресе!